Служебният кабинет отлага внасянето на бюджета за 2025 година, ще изчака конструирането на 51-то Народно събрание. Как трябва да изглежда държавната сметка? Отговорите от Лидия Шулева. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Дали депутатите ни ще направят една адекватна държавна сметка, така че да влезем в този прословут 3% дефицит, защото според служебното правителство има риск от 18 милиарда? Да, такъв риск съществува, но независимо от това, служебният кабинет ще внесе бюджет с 3% дефицит, т.е. всички заплахи от тези 18 милиарда и 9% дефицит не се сбъдват, защото това, което ще бъде внесено, е 3%, колкото трябва да бъде по закон. Какво ще се случва? Трябва да имаме предвид днешното изказване на гуверньора на БНБ, който предупреди, че трябва да има затягане на фискалната дисциплина. Тоест да не си мисли някой, че можем да харчиме така с... Така предизборно, както обикновено го правим. Но сега се надяваме, изборите минаха, трябва да се управлява и се надявам, че няма да има, нали, някакви такива щения за увеличение на разходи преди всичко. За намаление на приходи едва ли, тъй като така или иначе в прогнозата за бюджета те са достатъчно рестриктивно показани, тъй като едни от основните приходи, които се очакват да се получат в България, това са така наречените помощи по линия на Европейския съюз, от плана за възстановяване, от програмата Repower, от оперативните програми. Все едни милиарди, които те не са малко, тези очакваме. Милиарди. Да, те са твърде много и освен това те са насочени за финансиране на определени дейности, които ако липсват тези средства, трябва да бъдат финансирани от бюджета и това ще създаде наистина сериозни проблеми. Стига отново да бъдат гласувани тези текстове. Помните какво се случи в 50-то Народно събрание? Такива циркови отдавна не бяхме гледали. Да, да се надяваме, че всичко това бяха предизборни изпълнения и сега вече трябва да влезем в режим на управление, като разбира се най-важно е да се създаде редовно правителство и да имаме работещ парламент. Първото препятствие е избора на председател на Народното събрание, формиране на комисии, защото без комисии, например най-важната комисия по бюджет и финанси, ако не е формирана, няма как да се приеме държавния бюджет. Да не се окаже, че ще се гласува държавния бюджет следващата година, не е като да не сме го правили. Няма помните да, и лятото дори. Няма да е за първи път. Защото вече няколко пъти се случва да нямаме бюджети в края на годината и годината да започва с една 12-та от предишния бюджет. Сега има едни 2 месеца, в които така при добра воля би могло да се приеме бюджета. При държавническо мислене бих допълнила аз. Така. Има ли индикации според вас? Изкушавам се да ви задам един политически въпрос, да има редовна власт, така че да се решат тези изключително важни въпроси, когато говорим за финанси, когато говорим за икономика, социална политика, социални плащания. Ситуацията е изключително сложна. Ние се намираме в така една ситуация с много силно раздробен парламент, с така непримирими една с друга политически сили. И разбира се, отговорността най-голямата се носи от спечелилия изборите, макар и с по-малко от 70 депутата. Но Борисов няма избори, той трябва да направи правителство. За седми път едва ли ще си позволи да отидем на избори, без да може да състави кабинет. Твърде вероятно е, така като гледам как вървят изказванията от различните политически сили, е да предложи кабинет на малцинството, но не кабинет на малцинството такова, каквото предлага два пъти досега,
с идеята, че то няма да бъде подкрепено. Тип Росен Желязков, премиера, за този кабинет говорите. И професор Добровски също. Два пъти той предлага такива кабинети, които не са предварително... Ама той не беше ли по тази идея, прекъсвам ви, за професор Габровски, на ППДБ за равно удалечение премиер? Вижте, тя... Той не беше ли такъв? Той в някаква степен е такъв, но там идеята също беше правителство на мълчинството, за чиято подкрепа не беше предварително договорена. И естествено, тези две правителства, които Борисов предложи, не минаха. А сега той даде заявка отново да прави правителство на мълцинството, но аз мисля, че този път няма да си позволи да предложи такова правителство, без да е договорил подкрепа предварително. Дали това правителство ще бъде правителство на мълцинството с прякото участие на ново начало в него? И там пак подкрепа не може да бъде забранена. Всеки, който иска, подкрепя кабинета. Тук става въпрос дали ще бъде официална тази подкрепа като част от коалиция или ще бъде просто подкрепа неофициална. Така че, според мен, натам в момента се водят преговори. Борисов да си подсигури подкрепа за един кабинет на мълцинството, вече в зависимост от преговорите, които ще си проведе, да си осигури нужната подкрепа. Според мен няма шанс да се състави правителство с подкрепа от ППДБ. На фона на техните изисквания ли? На фона на сега, да, нещата, които тиражират. Декларацията, санитарния кордон, да, Клопевски и така нататък. Отговорите, които се получават, показват, че ако, според мен, разбира се, че ако ДБ, ППДБ решат, въпреки всичко, да направят коалиция, това е пътя към отвъдното за тях. Така че не мисля, че ще решат този път това да направят. Но ще видим. Но според мен Борисов задължително ще направи правителство и ще си осигури подкрепа за това правителство. Той просто няма друг избор. Добре, за държавната сметка колко важно е да има стабилно управление, поне в рамките на една година, така че да влезем в еврозоната, защото се твърди, че банките се готвят за средата на следващата година. Банки, институции... Но трябва да се влезе в този 3% дефицит, инфлацията. Банките се готвят, но трябва да ви кажа, че бизнеса все още не е готов. За еврозоната ли? Твърде много изисквания има към бизнеса, за да се подготви той за влизане в еврозоната. Най-малкото те трябва да се преобразуват всички финансови отчети, нали, да минат към евро. Това означава настройване на всички системи. Трябва да променят дружествени актове, капиталови адекватности и така нататък. Изобщо има 6-7, да не ги изреждам сега, изисквания, които трябва бизнеса да посрещне и да се подготви, за да може да бъде готов. Има един национален координационен съвет към Министерския съвет, който отговаря за подготовката. Но поне аз до сега не съм чула да се провеждат някакви обучения или по-скоро да излизат някакви писани насоки, които да кажат как точно ще се случат всички тези изисквания, които има пред бизнеса. Стъпка по стъпка, така че бизнеса да е готов за еврозоната. Да, и това нещо не е стартирало. И ако ние говорим, че трябва да влезем от 1 юли в еврозоната, вече почти няма никакво време за това. Така че вече доста бизнес организации поставят този въпрос на дневен ред и се очаква правителство да има, което да може да отговори на всички тези изисквания. Така че май по-скоро няма да е от средата на идната година. Най-ранният вариант е 26-та, зависи, според вас. Вижте, зависи кога ще се поиска новия конвергентен доклад. Ето това е основното. Без да е поискан и получен, ние не можем въобще да говорим за влизане в еврозоната. Димитър Главчев заяви, че той за сега няма да иска конвергентен доклад, тъй като ние все още не сме изпълнили изискването за инфлация. Очаква се до края на годината да го изпълним. Ако това се случи, може би новото правителство ще поиска нов конвергентен доклад, който да позволи на България да влезе в еврозоната. Аз съм обаче силно притеснена от други сигнали, които ние даваме. И едно от последните неща е
оставането ни в сивия списък на държавите за пране на пари. Това е сериозна индикация за проблем в страната, защото в Европейския съюз само две са държавите, които са в този списък и България е една от тях. Също разкриването с помощта на американските служби на печатницата за фалшива валута, това е наистина нещо, което също изпраща много тревожни сигнали. Както за членството ни в Шенген. Ние сме водещи, когато правим такива печатници. Се оказва, ние Италия сме водещи. Ами вижте, това са сериозни сигнали, които спират, така да се каже, политическите решения за приемането ни в, както в Шенген, така и в еврозоната. Нищо, че това са приоритети на всяко едно от последните управления, които ние имаме в страната. И те все не се случва, защото не случайно казвате си вие списък за пране на пари, като че ли удобно институциите си затварят очите и не го коментират. Никой не се коментира, да. Аз не знам, едва ли имаме време, но искам да кажа няколко думи за много важни стратегически неща, които стоят пред България, от гледна точка на програмите на Европейския съюз. Европейския съюз приема една 200 милиардна програма, която е насочена към инвестиции, към структурни промени и фискална стабилност. Нали, фискална стабилност говориме, а не увеличаване на дългове. Ама вървим по-скоро към второто. За сега сме все пак в рамките. В тази връзка тази програма предвижда инвестиции в образование, здравеопазване, в екология и в иновации. Нещо повече, сега ще приемат пакт, нов пакт за конкурентна способност, който предвижда и ще бъде задължителен за всички страни членки. Той предвижда сериозни инвестиции пак в иновации и технологии и обща енергийна свързаност до 2027 година и реализация на програми за устойчиво земеделие. И тук се задава въпроса, какво прави България по тези теми. Къде е нашия план, който да посреща тези програми, които Европейския съюз подготвя? В България нито се предлагат политики в тази връзка, нито има дискусия по тези теми. Ние говорим за някакво дребнотемие и обсъждаме неща, които са от днеска за утре, а не поглеждаме тези програми, които са важни за развитието на страната ни за следващите най-малко 3 години. И България трябва да има много ясен план как ние участваме в тези европейски програми, защото от Европа ясно заявиха, ако вие не предлагате реформи, които да гарантират постигане на резултати, ние пари няма да ви дадем. То това е повече така, от тях, не беше първото условие. Да, така че ние все още, аз поне не съм чула план да имаме, а какво да говорим за реформи и резултати. Госпожо Шулева, 26-та година не е толкова далече. Това е времето, в което може да ги усвоим тези пари. Струва ми се, че ще загубим една огромна част от тези милиарди. Хърватия получава вече седмия транш и приключва с всички плащания по плана за възстановяване. Ние сме още на второто плащане. Така че политиците ясно трябва да си дадат сметка, могат ли да усвояват европейски пари, защото тези подаръци във вид на грантове до сега, които бяха, заявяваше една определена сума и тя ти се дава тъй безвъзмездно, няма да бъде. Европейския съюз иска резултати, а резултати се постигат с мерки, които се приемат. А ние се караме за фирмите. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Предстои да видим дали ще го има това визионерство от страна народните политици и до нови срещи. Лидия Шулева пред Дънят Унер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.